Отборът на Дунав 8806 е на крачка от това предсрочно да си осигури първото място в редовния сезон в женската национална баскетболна лига. Русенки записаха 19-та си победа в шампионата, след като разгромиха като гости Бероя с 83-54 и така в събота в Русе при успех над Славия и на теория ще си осигурят предимството в предстоящите плейофи. КИС 13 отново ще ви направи свидетели на баскетболните изяви на момичетата на Георги Бошков, като директното излъчване на 10 март е от 18 часа. Срещу Бероя в игра след контузия се завърна капитанката Зорница Костова, която вкара 15 точки. Тя бе перфектна от зоната за двете точки, като реализира и при петте си опита. От зоната за трите точки Виолина Кочева показа добър мерник, вкарвайки в 3 от петте си шута. Двете американки в Дунав бяха близо до дабъл-дабъл. Едриен Джонсън се отчете с 18 точки и 9 борби, а Шарел Алън добави 14 точки и 9 борби.